Приветстваме с добре дошъл магиосника с топка в крака Красимир Балъков. Както виждаш, Бала, и ние сменяме терена и вече играем на този на телевизия Ринг. Виждам и така с ново модерно студио в центъра на София, в хотел Лъскъв. Отива. Винаги не е приятно да се срещаме с теб. Нищо, че не сме в Лисабон, Штутгарт или Цюрих на наш терен, защото знаем, че има какво да кажеш. Ценим мнението ти. Надявам се, освен на аудиторията и така наречените футболни хора, да научат нещо от този разговор. И аз се надявам. Баба, първо, как си? Разбрахме, че си почиваш от футбол с бизнес начинания в Германия. Мислиш ли за завръщане в треньорската професия? Първо, трябва да кажа, че съм отпочинал. Се чувствам много добре. Преди малко се върнах от Гърция. Бях една седмица. Като последно на голф турне. Владо, знае, че аз и най-големия в футбола, господин Стоичков. Обичаме този спорт и така доста често го практикуваме. Зареден съм с енергия, чакам с нетърпение следващото предизвикателство. Разбира се, човек не знае кога и къде, но има така интересни неща, които могат да се случат. При последната ни среща ти афишира мащабен план за генерални промени в българския футбол, най-вече в основата на пирамидата, но случи се на 19 октомври 2019, ако не се лъжа, расистския, така наречен расистски скандал. Всичко се обърна с главата надолу и изгоряха ли в пожара на събитията тези планове? Тая дата, така съм я загърбил, хич не ми се връща назад. Това не беше квалификационна среща по футбол, това беше някакво представление, което така или иначе не мога да си го обясня, а не искам да си го обяснявам. Никой не може да ме убеди в противното. За съжаление, случи се това, което се случи. Това е най-тежкият момент в моята футболна кариера. Махам загубата от Англия, просто като така лично изживяване и натоварване психическо, което не съм го имал никога при живота си. Но той е вече зад мен, така че мисля да не го коментирам много. Сега като седиш отстрани, какво виждаш в битката за вас в Българския футболен съюз? Накъде се е запътил цар футбол? Ами той се е запътил, ама той пълзи. Той не върви, за съжаление. И тук трябва да кажем съвсем откровенно истински, че нашия футбол е много далеко от модерния европейски футбол по може би 3-4 причини. Някои от тези причини се дължат и в финансирането на футбола ни. Клубовите нямат необходимия бюджет за модерното създаване на този футбол. Загърбани са детско-юнските школи тотално. Не, че не се работи. Работи се, но като нямаш пари, работи се на парче. Не съжаляваш ли към днешна дата, че подаде оставка като селекционер на националния отбор? Солидарен тогава с Борислав Михайлов. Той обаче си оттегли оставката, а ти не. Влади, значи първо аз съм в друга позиция и после ти знаеш, след като в тогавашната ситуация, след като президента на футболния съюз си подава оставката, целият изпълком си подава оставката. Аз като треньор на националния отбор, аз нямам друг шанс, освен да си подам и аз оставката. Единствено нещо, което съжалявам за тая концепция, която преди да си подам оставката, може би месец или по-малко, целият изпълком приеха той бизнес план, който бяхме създали тогава за развитие на българския футбол. Краси, защо винаги има обидени в националния отбор? Защо, например, играчите приемат много тежко всяка критика на Йордан Лечков за техните изяви? Изобщо, прав ли беше бившият ти съотборник непрекъснато да пуска стрели към играчите от националния отбор? Еми, ако го питате него колко той стрели получава в Германия, като състезател, па и на други места, той продължаваше да си играе в футбола и да си гради името.
Така че може би това е модерното младо поколение, което по-бързо се обижда, по-бързо се засяга, ако някой е малко по-директен. Ние, нашето поколение, сме изживели много подобни моменти. Те моменти са ни мотивирали и са ни давали така още по-голям хъс да излезем на терена и да покажем, че те, които ни критикуват, не са прави. И не само си го изкарахме на съперника, ами ако имало и проблеми между нас, всичко се акумулираше в една такава позитивна енергия, която влагахме в футболния матч. Докато сега генерациите са малко по-други, а и разбираемо са по-други, защото технологии влязаха. Интернет, Фейсбук, Инстаграм. Това всичко нещо ние го нямахме. Значи при нас това не ни разваляше и концентрацията, докато сега в момента за младите е много по-тежко. Трябва и тях да ги разбираме. Може би истината лежи някъде по средата, но аз доколкото сега, поне аз, като бях треньор на националния отбор, Лечков не беше казал нищо критично, да критикува някой или да каже, че директно както преди 3-4 години или 5 години го правиш. И той си изел така лека поука и се опитва да не бъде толкова критичен, след като те не понасят тези критики. Но истината е на зеления терен долу. Да. Това е истината. Мнението ти за битката между Борислав Михайлов и Димитър Бербатов за президентския пост. Докъде ще ни отведе тази продължителност на войната? Каква битка? Аз като колега, който съм бил и на двамата, нали, с Бербатов малко по-малко, с Боби Михайлов много повече, от колегиална гледна точка, не искам да давам коментари, но много ме разочарова начина, по който от време на време префърчиха стрели. Професионалното е да се говори професионално, да се изисква да се говори коректно, но без обиди. Поне това съм виждал аз там, където съм бил в тези страни. Германия, Швейцария и така нататък, където съм работил. Тук по едно време почнаха да влизат някакви български, балкански менталитети, които не пасват на никого. И не са и нужни. А обречена ли тази система на промяна за унифициране на подготовката в школите, с която ти се зае, с която ние още 2006 година с Лъчо Танев сме си говорили така и не се направи? Аз съм длъжен да кажа, че Лъчо Танев много ми помогна. Той докара специалист от Испания, с който седнахме. Аз докарах от Германия. Седнахме и анализирахме абсолютно всичко. От менталитет български, модерен начин на футбол, кои елементи са най-важни за нас, по какъв начин трябва да ги интегрираме в българския футбол, кои технологии са най-важни за нас, кои може да ни помогнат. Бяхме стигнали до една от най-известните статистически системи, които бяхме оговорили да бъде привлечена за помощ на изцяло на всички клубове. Така доста активно действие имаше Лъчо Танев в моята или в нашата концепция, защото аз бях накарал целият треньорски щаб да участва в тая концепция, плюс треньора на 21 годишните, на 19 и 17 годишните. Те присъстваха на всички важни срещи и всички виждания за създаване на тая концепция. Краси, да си спомним времето, когато ти беше част от историята на Бундеслигата. Ще ни разкажеш ли някоя любопитна случка от времето на онова магическо трио на Штутгарт? Балъков, Боби, Челбер. Играехме срещу... Дали срещу Байрен играехме или срещу някои от големите отбори. И на центъра преди почне матча, аз се обръщам към Джовани Елбер и започвам да му говоря на сръбски. И той клати глава. Да. Приключи разговора и той пика да. Обръщам се към Фреди и започвам да говоря на португалски.
И Фреди и той клати глава. Само, че той не знае нищо от португалския и започва да се смее. И аз вече в един момент викам, установявам, че съм объркал единия с другия и смях, майтап. Обаче има такива моменти в футболната ни кариера, където понякога стават така интересни неща. На времето нямаше да я коментираш тази тема, но сега мога да те попитам. Какво е да си чувството да си най-скъпо платения в Бундеслигата? Ти една година беше на този статут. Да, така беше. Какво ти дава това? Какво? Ефенберг. Променя ли те? Ефенберг и аз бяхме за една година, може би, най-скъп платените. Това беше точно промяната на времето, тая нова генерация, преди да дойде. Тогава в Германия още не излизаха договорите публично. И те два договора бяха по някакъв начин излязаха през Спортбилд. Нямам понятие как. И това беше някаква нова ера, се, да. нова ера на публичност. Една година или две години след това, те годишни заплати, които излязаха за мен и за Ефенберг, ги вземаха вече 20 годишни, които правиха по 10 мача в Бундеслигата. А сега да не говоря вече. Сега е съвсем различно. Футболният бизнес стана наистина... Изстреля се в космос. Изстреля се в космос, да. В новия век. Няма граници. Няма граници. Къде се чувстваше най-добре? В чужбина? Може би в прекрасната Португалия, където си увековечен в музея на култовия стадион Жозе Алвеладе след 50-те легенди на клуба. В компанията на Кристиано Роналдо, Фиго и на Ивайло Йорданов, разбира се. Да, Ивайло. Преди нова година бях в Спортинг и бях поканен от президента на Спортинг да гледам матча Спортинг срещу Дортмунд, Шампионска лига. За мой късмет Спортинг победи. Участвах, бях и на официалния обяд с тях. Толкова години след моето присъствие в Спортинг, просто това беше една уникална и уникално оживяване. Бях с сина си, исках и него да го запознаеш, защото той е във футболния бизнес. На половремето ме помолиха да стана и да поздравя публиката. Той няма да го забравя никога. Все едно, че съм още там и играя. Целият стадион. Уникално преживяване. Настръхнаха ми коси и всичко. Аз даже не съм го очаквал от всички, защото публиката вече толкова години минаха. Все пак има много млади хора, които не са ме гледали. Но това говори за нас, че сме оставили нещо добро. А има ли нещо, за което съжаляваш? Например, че не прие офертата на Bayern München, след като лично вездесъщия кайзер Франц Бекенбауер се беше заел с мисията? Преди да дойде офертата на Bayern München, съжалявам, че не можа да играя с Ицо в Барселона, защото имаше също много сериозен интерес от Барселона. За съжаление, тогава моята точка в договора за покупка беше много голяма и те взимаха Хаджи. Тогава, знаеш, че Хаджи игра с Ицо. Затова първо съжалявам и после, разбира се, за случилото с Bayern München. Кой няма да иска да играе в два от най-големите клуба, Барселона или Bayern? Може би нещата ще бъдат много по-различни, ако бях отишъл от един от двата клуба. Но в края на краищата така ми е била съдбата. Аз съм доволен от моята кариера. След 9 дни имаш рожден ден. Задаваш ли си въпроса, кога си бил най-щастлив? Ами, аз много съм бил пътя щастлив. След като най-голямото ми щастие, че съм влязъл в футбола и съм и в този спорт съм живял до сега по една или друга причина. Това е нещо много ценно за мене. Футбола ми е като семейство, второ семейство. И много пъти съм бил щастлив. Но се надявам за бъдещи да имам моменти, в които да бъда още по-щастлив. Едно от най-големите ми щастие е раждането на Диего, на Диего Армандо. Внук. Диего, да. Армандо, но не Марадона. Не Марадона, да. Диего Армандо. Но не и Балаков, да. Защото ще бъде още по-сложно.
Така че той се казва Диего Армандо Казо. Той момент също ми е много щастлив, особено когато съм с него. Усещането е много по-различно, дори когато съм бил с моите деца. Краси, мина ли през тебе COVID-19? Как издържаш на мерките в Германия? Абе, да ти кажа, аз вече година и половина, две години всеки се оплаква от COVID-19, COVID-19. Аз къде ли не съм бил, колко ли състезател, където съм бил, са минали през COVID, ръководители и така нататък. Аз никога не съм го фанал този COVID. И когато вече имах 3 ваксини, и то тук преди една седмица и половина, две излязах от COVID, го фанах накрая с 3 ваксини и не го усетих за мой късмет. И сега съм 3 пъти вакциниран и с COVID. Предполагам, че следващите 3-4 месеца, 5, мога да се разхождам спокойно по улиците. И да играеш голф. И да играеш голф, да. Голфа не уточнихме нещо. Колко всъщност е резултата между теб и Стоичков? Това е една мистерия. Ти казваш един, той друг не, резултат. Аз ще кажа какво Ицо казва. Аз не го казвам. Аз ще кажа какво Ицо. Ицо казва, Бала, ние с тебе сме най-добрите голфаджи между футболистите. И резултат не се конкретизира. Краси, в края на годината са финалите на Световното първенство по футбол в Катар. Имаш ли фаворит за финалния матч? Нямам фаворит. Аз по принцип винаги държа на страните, в които съм играл в футбол, защото аз съм менталност, така да се каже. Но нямам фаворит. На мен ще бъде много интересно, защото това за първи път се случва, нали, в такъв период да се играе футбол. Ще бъде интересно да видим какви новости ще влезат в този модерен футбол. Дали ще има нещо по-интересно, дали атакуващия футбол ще бъде приоритет, пресата в противната половина или... Играчите са по-свежи, може би. Играчите може да са по-свежи, да. Това също е възможно. Интересно. Ще бъде доста интересен турнир. Последен въпрос. Ще правиш ли голямо парти за рождения ден или ще играеш голф? Владе, по-добре да играе гол, брат, защото рождените дни с тези взеха да стават много. Бройката взе да става висока и така много-много не ми се празнува. Ще празнуваме само юбилей, когато дойде време за юбилей. Така най-добре. Краси, много ти благодарим за този разговор. Беше приятно, както. Пожелаваме ти много здраве и късмет. И ако може, с Вало да резервираме първото интервю, когато поемеш нов отбор. Все пак... С удоволствие за вас винаги. Благодаря. Благодаря и аз.